Четох се. Казах ли аз? Так му ти казах, връщай кофата и то дойде. Като ми сълзи вече от... Добре. Сълзи за рибата. Ето. Носи се, открихме! Я да поседна. Абе, Светославе, бе! Ти си ми го бутнал, кой ми го е бутнал? Тук ми закача някъде в дъното. Мишо, то собственика на магазина, вчера се беше снимал със Светослав и нали уж влязал за куки и за блесни, па си купил въдица. Въдица? На мене ли ми я даваш? Искаш ли си въдицата, бе? Мисъл. Ама аз ако ми кълвай тук и не разбера заради тебе. Си лютеница. Вали долу, нея. Дигай. Браво, бе. Так му казах, че умряла работа. И си припомних как костурите тук ги вадихме един след друг и... Искаш ли си да си начешеш крастата? Не, аз ще го обясня. Гледай си работата. Тук закача по дъното. Сега, май виното ти дойде в повече. Какво да направя, Светославе? Разнообразяваме живота. За първи път си позволих на риболов и вино. Ще видите какви риби евентуално ще хванем. Останете до края. Не пропускайте да дадете един лайк и да напишете своите коментари отдолу под видеото. Ходите ли с вашите половинки за риба? Бихте ли ги завели? Ако да, защо? И ако не, също защо? Ето, пълно ти давам. Човекът хвана вече. Ще го виж с тази. На мен онази са заплетеното въкно. Не, оправил съм я. Вчера съм си играл да ти оправя. Мисля, че ти хващам риби. После те ги приготвям. Така особено не е апетитна с фолиото. Фащаш, да не кажа какво фащаш. Сега ако почеш хващаш, но не, аз си бях хвърляла окото и ми викаш, не, дори другата. Коя си иска да сложиш? Точно черната исках да си сложиш. Значи баща ми ще го гледа най-вероятно. Ама нещо да ми подложиш отдолу. И омръзна ми, бе. Цензурата при тебе не работи. А какво имам по дупето? Капачка ли имам по дупето? А виното кой ще ми го донесе? Кой? Много упор. Сега ще ги пробваме да видим. Вчера ги взех от... Взехме. Да видим въдицата как ще е с първия каст. Сега може да вземеш от тук и тая розовата блесна сложиш. Аз чакам да бъда обслужена. Тая да не. Не, тази с зелено и буркатите, дето бляск. Че да не са. Ето тази май, с буркачетата. Нищо, гати. Нищо ми не кълве на мене. Не се сява къде. Така е, като не ме доведе вчера с къде. А ти пък къде си го взел, бе? Сега няма как да бъдеш послужена. Искам да си тествам първо въдицата. Оправи се сам в този живот. Това е максимата. Финансирам се. Само финансираш. Така ли става работа? Зор да ме водиш с тебе, па накрая... Коя да си турна? Служи се и тая. Или не е тая, тая. Коя е по-тежка? Хваната. Ти с коя блесна хвана едната пастърва? Имаше май буркат на нея. С жълто и розово и отзаде златисто ли? Буркат едно нещо, имаше буркатчета. Само че внимателно да не закачат тук по дърветата. Ще се разбере. Как ще стане този номер сега? Така от странично хвърли. През главата ти? Не през главата. Минем от тая страна. Татък има много закачки. Твърбите отгоре. Хайде, да. Тък му съм с нея. Не можах да устоя на оферта на Мишо, къде ми я даде. И викам, ще се вземе. Я ще заснема това лов, Тимо, не можа. Ето. Моето обаче е по-голяма. Аз нали ти казах? Нали не записваш? Записвам. Това са личи неща. Хубаво, спирам камерата и сега само си направя проводката. Като
Като някой шаран да отварям устата. Не си познал? Да. Не пожела да ми вземеш кафе. За моята любима жена. Карта? Ай се. Сама си извади от джоба. Кажи ми. То обикновено, като идвахме, никога не взимахме кофа. Ме ходи да я върна и ще ни потръгне. И я върни, да. Първо хващаме риба и тогава взимаме кофа. Гледай къде удари, тук съвсем на брега. Славе, малко по-вдясно върли. Виж, аз ако съм, ще кажа толкова мога, така ми отива някакси да произвола. Да видим дали ще бъде ефективна. За хората около нас хващат, а ние пием капучино. Тако смоли се скрие. Сега една риба ли толкова не мога фане? Излагай се, сега излагай се. Ти не спа цяла нощ от вълнение за новата въдица и сега от пренавиване. То, между другото, наистина така беше. От пренавиване нещата. Ей, браво, бе! Казах ти, аз там са рибите и аз за това така хвърлям. Постърва. Даже и не разбра. Даже и не разбрах, докато включа камерата и тя се хвана. Аз съм жена оправдано и пък и руса пред това. Отгоре ми върху мене винаги. Накъдето ме повее. Да. Ще не му даде един да изеде, бе. Беше му зор да ти вземе въдицата. Аз ям директно с кука. И ето това нещо го отвори. Искаше да си взима и аз му го прибрах. И рев голям. И затова взех, че цялата чанта му прибрах. И аз искам такова. И щом сменяш на тебе, трябва и на мен. Ти хвърли на блесна. Аз сега ще видя първо дали кълвено това. Да, бе, ти... Я как го хвърля. Няма, ето ги всички такива са... То нищо не мога ми види от тях. От кое, бе? Еми за качици тия. Голямата акула да се хване сега. Четох се. Казах ли ти аз? Так му ти казах, връщай кофата и то дойде. Добре, тя не я дръж така. Да се види колко е голяма. Добре, ето. Колко е голяма. Айде, пускай тук надолу. Ама жената не може да заснемеш как фаща. Нейните се са на брега. Ама скачаш и то път, бе. Да, много хубаво скачаш. Ама ти не го засне, нали? Еми, докато включа GoPro-то. Ето, забележете го. Това е този, както той обича да казва, дето бил него в канала. И не се бил виждал. До сега само тебе снимах, да ти кажа. Ама сега най-лошото, знаеш кое? Че ако не успея да захвърля хубаво, ще се види. Фърляй. Затова пък като по учебник ми се получи. Айде сега и за Владето една. Или аз ще си дам моите за Владето. Той с нощи не си яде рибата, ама... Не си ли яде рибата? Не. За обяд му оставих. За обяд ли му остави? Добре, браво, айде. През око или през ухо? Не, много хубаво си я зашила. Пусни при твоите да плава. Да. Да обясня. Сега видим дали няма хване някоя патка. Не, твърдо не. Йо, плуващите отсреща. Ти мога хванеш с някоя патка? Аз съм хванал вече една. Фрозово облечена. Жълта окраска. И аз ще ги лова. Хайде се извърли оттам. Майсторка на далечното земята, не? Значи баща ми ще го гледа най-вероятно. Цензурата при тебе не работи. Нали каза да хвана някоя патка и аз по тях хвърлям. С риск да кръстосаш на всички тук въдиците. Ти ми даде мисия да изпълня. Носи се, открихме! Ей, Светославе! Излагачи. Но нищо, поне донесе до брега. Не, аз тук ще се закача. Хвърли ей тук на брега сега да я хващаш. Добре. Както кажеш така. Тя тук нали падна? Както кажеш така ще. Еми без контра без контра, нали? Нищо. Малко да ме догониш в резултатността. Ще бъде. То е една трудно постижима. Айде да направя се в тето на въдицата поне. Вече мога ли да говоря? Ей, направи. Че тук като нас три бяха. Също там една карабинка. Бе, то не била толкова гадно там, Ами не. си мислех.
Ей тая карабинка директно от това. Защото става прекалено тежко. Може би ще имаш успех. Какво стане? Ето закачи ли нещо? Не, дадох му едно вирбелче да се сложи. Там ли стигна сам да си говори? Ами от съжителството ми с тебе. Топа хората ще решат, че много лошо се живее с мен. Няма да поседна. Абе, Светославе, бе! Аз не съм, че го бутнал. Ти си ми го бутнал. Кой ми го е бутнал? Не слагай му капачката, бе. И как ти спи ми виното? Аз за какво ходих до туалетна? Ти си го бутнал, изобщо аз не съм го пипал там. Кати, заминаха ми парите. Финансирам се. Изпи ми го. Бе ти кажа, малко ми стана така леко зацапанко. Мисъл, на тази част леко отнесено. Ако па не си бях разляла виното, не знам. Може би аз съм била виновна, като тичах до туалетна да ходя вече. Мамо, тък му викам, сега вече ми е леко на душата. Ще си пия на спокойствие виното. Тук ми закача някъде в дъното. Айде, ще ти я хвана сега. Фани, айде. Ма нещо гледам, че и друго си се подкрепил. Ми взех. Ще има да тренираш после долу. Аз сутринта съм тренирал. Сутринта съм тренирал. Сериозно? Да. Аз не съм разбрала. Знаеш какво, чудих се дали да взема... За моята любима жена. Една любимка? Съм я взел. Освен меденка любимка и вафла изморена. Как се казваше младежа вчера, дето ни продаде без контра? Търсихме с контра. Добре. Добре. Сега му дигне един скандал. Тук не можахме осигурим вечеря на семейството. Искаш ли си въдицата? Искаш ли си да си начешеш крастата и за нея или... Викаш, сега старата я познават рибите и... Веднага, да. Може би заради блесната, дето съм ти сложила. Като съм пипнала аз. Тук е закачи по дъното. Не знам. Най-вероятно нещо се е закачил в дъното. Ето, закачи. Пълно ти давам. Искаш ли се изместя натам? Не. Кое? Да се изместя натам. Не. Накъде? Само жената не може да заснемеш как хваща. Нейните се са на брега. Знаеш, че аз на финала винаги хващам най-голямата. Ти що хващаш, аз те хващам. По-успешно движиш при мамката ли? Не, бе. Начина на водене, може би. И аз си върта. Сейчас е така държи. Ма ти въртиш по-бързо, ми викаш по-бавно на мене. Тук ми закача. Ще се изместам. Тя е тук до брега, че съвсем. А виното кой ще ми го донесе? Защо на мен не ми се хваща нищо? Защо не ми се хваща нищо? Не знам. Аз не знам, виж, върта го като тебе. Гледай. Гледай. Защо се отказа до сега? Тия тримата хващаха. Че и да дам малко насам аз. Какво съм се забила там уклоните? Ти кажа, този тъкъм не върши работа. Добре, слушай друга блесна тогава. Знаеш ли? Ти яде вафла боровеца, донесена от мен за това. Хващаш ми само крака. Така да. Да, бе, да. Какво има общо това? Бях я заредила с позитивна енергия. За пакловка. Имам ли кука? Яш? Имам. Здрава, цяла ли е? Да, даже има и екстра отдолу. Зелено и бяло ли? Да. Нищо. Ще сложим с черното. Сега ако почеш хващаш на нея, си бях хвърляла око, ти ми викаш, не, дори другата. Коя си иска да сложиш? Точно черната исках да си сложиш. Смени ли е черната? Да. Що не ми е турна на мене? Искаш да я турна ли? Черната я искам аз. Нищо тук няма светло, нищо. Що? Костана, отиде да спи, обеден сън рибата, ти каже. Сега ще я подкараме. Ще я подкараш, аз като гледам. Тук само калстъвам. После да ми изчистиш мартончиците. Трябва да си я сложа. Пак. Хубаво се разходи там на мостчето нещо. Добре, иди пофърляй там. Си взема ли виното? Както искаш. Ще излезе голяма пяница и чакай, ще си го изпия. Добре, сериозно, там трябва ли да има риба? Пускат ли? Штука май. Штука? И сом.
Да не използвам думата там отзад. Пак да. Така, като нямам очила като тебе да ги гледам рибите къде са. Светля, виждаш ли техниката? Айде, хващай да. Поне тук ме огрява слънце. Хващай. Хващай, ама нещо и на тебе не ти се обаждат вече. Може би трябва да си подсъкам малко по Фейсбука да видя какво се случва. Дали някой от Twitch Fishing групата не ми е пратил ново приятелство. Чай сега, мисля, че ми е момента да захвърля вече. Проверих, нямам приятелства нови. Нямаш ли? Няма като... Чай сега да видя кой къде хвърля. Аз къде успея. Нямам нови приятелства, Светло, бъди спокойно. Хой, чакаш още една риба и тогава ли да си ходим? Еми да. Моля да седна. Как върви тата положението при вас? Чакай да седна тук. Върви там. Още тук имаше едни трима мъже, които хващаха и се оказва, че те гледат на Светослав клиповете, защото като застанахме момчето, вика, айде да видим новата въдица как ще бъде. Мишо, той собственика на магазина, вчера се беше снимал със Светослав и нали уж влязал за куки и за блесни, па си купил въдица. И той го видел там и каза, че ни следява на Светослав риболовния канал и ни видяли тук ние къде заставаме да ловим и ни бяха взели мястото. Тук се събира рибата. И те ловят, вадиха тате. Аз хванах една зорлем, Светослав нищо. И те като си тръгнаха ето към 12 часа и нещо, беше по-късно, след 12:30, им зазехме мястото и Светло успя да хване две. И две изтървах. И две изпусна, аз съм си още на моята една единствена. Ама аз не се натегам, защото трябва да ги готва. Така, винаги идваме неподготвени. Трябва с повече манча. Направо. Пилешкото те осориза, трябваше да си вземе. Ето ти. Вземе се подремна малко на стола. Или да се опъна на някоя слънчева маса там. Ама нещо да ми подложиш отдолу. Не, там върви седни на онова. На кое седни? Нищо не става Светло, никой не вади вече. Или колко са ми мръсни маратонките, Светло, трябва да ми ги изчистиш. А какво имам по дупето? Капачка ли имам по дупето? Отзад има. Отзад трябва да го опипате и се щипа една щипчица такава. Мисля, хващаше се. Ама аз ако ми кълве тук и не разбера заради тебе. Как няма да разбереш, нали ще усетиш? Вземе дръпне странично. Ще дръпне другия път. Голямата акула да се хване сега. Сега, май виното ти дойде в повече. Какво да направя, Светославе? Разнообразяваме живота. За първи път си позволих на риболов и вино. Какво става? Не знам. Най-вероятно нещо се е закачило. Похвана бе, Силвия. Гледай. Да се види, че съм ме закачила. Ето. Я ще заснема това лов, Тимо, не можа. От лавката в училище ли си ми е взел? Да, от лавката в училище току-що ходих. Да кажа ли, кой ми е училището? От лавката в училище. 101 Сол, Бачо, Киро, Надежда, квартал. Затова виж, тук до последно седиме с Надеждата да хванем още. Тия надежденките опасни, бе. Така. Опасни рибарки. Скъпи приятели, риболова е към своя край. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, не пропускайте да дадете един лайк и да се абонирате за каналът ни. До скоро и до нови срещи, като финалните думи ги оставям за жена ми. Задавих се. Като ми сълзи вече. Добре. Сълзи за рибата. Само демонстрирам как се прави, го оставям да се изявявам. Така че някой път ще реша вече да не съм така хрисима и добра и да му покажа как се ловят риби. Скъпи приятели, това беше. До скоро и до нови срещи. Баш така трябваше да свършва.